Именно той получава сега. Матеус. Христо Иванов създадоха числено предимство там. Домакините, изстрел на... Не би трябвало да бъде, но имаше и много хубави неща в играта и на двата отбора, въпреки резултата, който е в полза на Ботев. Просто тези в играта на Локомотив бяха в доста по-кратък период от време. Сега възможно за Пьер Зебли! 1-1 в 77-та минута. Пьер Зебли възстановява равенството. Грам от Тевичен, изстрел от Пьер Зебли. От никъде дойде това попадение. Нади се пребори за топката, но след това много лесно я загуби. Джеймс Ето, контратака на Локомотив Пловдив. Тук Джовани ще стигне до топката срещу него Яспер Ван Хертъм. Това е нарушение на Яспер Ван Хертъм, за което централния бранител получава жълт картон няколко минути след като се появи на терена. Пореден глав удар. Самялов, ако те ще изпълнява фалцово центриране към Георги Минчев, успя да насочи топката достатъчно опасно. Все пак, без кой знае какви проблеми за Любенов. Опитва по-често да пробие през зоната на ляво стоящия централен защитник в лицето на Хорхе Сегура. Успя Брайан Перес действието си да изкара жълт картон на Хорхе Сегура. Алфа Конте успява да задържи топката, с двама се справи Алфа Конте. Алфа Конте сега с доста пространство. Алфа Конте насочва се към средата на игрището. Хубаво подаване от Алфа Конте. Бабакар Дион завършва 3-0 за Локомотив. В 81-та минута асистенция на Алфа Конте и попадение на Бабакар Дион. С човек по-малко Локомотив успява да отбележи още едно попадение срещу Ботев Враца. Доста пространство оставено за Алфа Конте. За Ботев Враца пък предстои домакинство на Лудогорец. Алфа Конте в наказателното поле. Алфа Конте може ли да завършва сам? Продължава служливите движения. Алфа Конте в последствие. Стефан Велев успя да му противодейства, да направи така, че... Успя Алфа Конте да влезе в наказателното поле. Преодоля Галчев. Благодарение и на шанс за контратака за домакините. Алфа Конте. Успя да преодолее Марин Петков. Конте и Вели Попов знае, че има жълт картон, така че той трябваше да бъде много внимателен. Обратно на терена, където без изненада Локомотив атакува постепенно с къси подавания около наказателното поле. Добър удар на Алфа Конте. Топката отново прелита малко над напречната гледа. Димитри Лиев, много пространство е дадено на капитана на Локомотив. Алфа Конте получава. Влиза в наказателното поле, опит с диагонален удар. Много леко изпълнение, много слабо дори. Сега с възможност да покаже своите качества. Дебютира срещу Крумовград, записвайки 20 минути, влезе. И срещу Етър за около 40 минути сега. Алфа Конте с възможност застреля, прави гол, 1-0 за Локомотив. Калин Иванов, най-активният за Славия през тази втора част. Сега тези възможности за Локомотив ще станат със сигурност повече свободни пространства, които могат да бъдат експлоатирани от Алфа Конте. Алфа Конте в наказателното поле е 2-0. Ето го героят в черно и бяло в днешния следобед. Златната резерва Алфа Конте праща Локомотив на върха на щастието. За Славия през тази втора част. Сега тези възможности за Локомотив ще станат със сигурност повече свободни пространства, които могат да бъдат експлоатирани от Алфа Конте. Алфа Конте в наказателното поле е 2-0. Ето го героят в черно и бяло в днешния следобед. Златната резерва Алфа Конте праща Локомотив на върха на щастието. И след тези три предстоящи кръга за Локомотив Пловдив, амбициите могат да станат още по-сериозни. Сега Иван Минчев атакува. Опит за подаване с външен фауц. Вуцов очакваше подобно действие. Алфа Конте с категорично нарушение. Ще бъде гарнирано той с жълт картон. А също така
в неговия ход да наблюдаваме изблъсък между първия и втория Локомотив Пловдив и Черно море. Преди това обаче Алфа Конте с изстрел. Центриране в наказателно поле. Топката е във вратата на Черно море. Евандро центрира. Нито един футболист на моряците не игра с топката, която влезе във вратата на Иван Дюгеров. Може би случайно, но пък този гол трябва да тежи на сметката на цялата защита на моряците. Пинитета си към излизанията извън рамките на наказателното си поле. Сега обаче възможност за Локомотив Пловдив и пак Алфа Конте се озова на добра позиция. Но... трудно. Домакините намират пространства за реализиране на атаката си. Изключително сгъстено. Е малко пред наказателното поле на Берое. Алфа Конте. Влиза навътре Конте и отново. Пътят му за подаване е затворен. Мартин Паскалев. Бавеното. И колко време на сметката си има Локомотив, за да се опита все пак да постави под напрежение своя опонент. Димитър Илиев. Подаване, акробатично изпълнение. Тогава тя беше реализирана от Георги Минчев в 111-та минута. Извеждащ пас за Алфа Конте, който може би не е в засада. Георги Минчев очаква пас. Конте стреля. Аут. Нямаше докосване от Даниел Наумов. Джовани на единия фланг. Точно той е водещ. Стрели бразилеца. На другия през по-голяма част от времето е Алфа Конте, който стреля към вратата на Даниел Наумов. Много прави не точно. Джовани на единия фланг. Точно той е водещ. Стрели бразилеца. На другия през по-голяма част от времето е Алфа Конте, който стреля към вратата на Даниел Наумов. Много прави не точно. ЦСКА 1948 и Локомотив Пловдив неизменно попадат в една и съща група в плейофите. Редуват топ 6, битката за лига на конференцията и топ 6. Минчев, удар към вратата, греда. Имаше и рикошет при изпълнението на Алфа Конте, така че и пак Конте. Много активен в последните минути е Конте. Ивал Чочев не успя да го блокира. Конте хвана топката, връща към Георги Минчев. Изстрел на Минчев, още една греда. Втори удар на Локомотив Пловдив, който рикошира в футболиста на домакините и среща гредата. Общо 14 попадения или средно по 2 гола на двубой. Алфа Конте, отлична техника от страна на крилото с номер 17, след това Ивайло Иванов. Получава и солидна доза упреци от Александър Томаш. Алфа Конте, много сериозни претенции за игра с ръка на Бубакар Траоре. Поне към момента играта не е спряна. Със сигурност обаче тази ситуация ще бъде разгледана от ВАР. Междувременно отново Конте с опасно подаване. Със сигурност носи повече острота и опасност. Алфа Конте отново влиза в наказателното поле. Дали пробва центриране или удар, няма как да знаем. Изтласкано от футболистите в зелено. Около централния кръг на терена. Алфа Конте. Ново подаване в наказателното поле. Отново Джовани. Бе неуспешен. Алфа Конте ще достигне до подаването в близо до страничната линия. Отново тръгва да се надиграва. Алфа Конте и се справя не лошо до тук. Подаване. Лясков отне за Конте. Димитър Илиев. Много технично отиграване. Отново топка за Алфа Конте. Влиза навътре Алфа Конте, шанс да стреля, загуби баланс на тялото, иска дуспа. Конте, но... Конте, вече в наказателното поле, стреля Конте, избиване на Ковалев. Евандро към Георги Минчев, който е изпреварен от Александър Дюгеров. Ефе Али. Наказателното поле, централен защитник, търси подаване. Алфа Конте с хубаво изпълнение. 1-0 за Локомотив Пловдив. Чудесен гол на Алфа Конте и асистенция на Ефе Али. Локомотив Пловдив е напред в 51-та минута. За радост на трибуна БСК и на всички, които подкрепят смърфовете.